Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Петък. Овен. Предстои ви труден ден. Изпълнен е с грешки на ваши колеги, ваша критика и недоразумение на работното място. Избягвайте срещи и разговори, както и работа, свързана с оформяне и подписване на документи. Телец. Денът е благоприятен за делови разговори, но заради неочаквани трудности и невъзможност да прегледате още веднъж документите, няма как да подготвите договори. Не инвестирайте повече от планираните средства. Близнаци. Защитете интересите си пред колегите и ръководството и бъдете отговорни на вашето работно място. Ще нарасне авторитетът ви, а самочувствието ви ще се върне. Деловите разговори и срещи ще бъдат успешни. Добре е да проявите търпение и такт. Рак. Предстои ви труден ден заради ваши грешки на работното място и недоразумения, свързани с личните ви отношения. Стабилизирайте постигнатото. Не разпилявайте енергията си на празно. Лъв. От вас зависи да избегнете неприятности, породени от допуснати преди време грешки на работното място, които нарочно сте забравили да поправите. Внимателно се отнасяйте към поднесените ви в деня идеи и предложения. Не сте сигурни в професионалните си успехи. Дева. Очаквайте приходи от успешни търговски операции. Пред вас се разкриват нови, по-добри професионални перспективи, които е добре да не пропуснете, особено ако сте безработни или искате да смените работата си. Везни. Възникват проблеми, които трудно ще разрешите сами. На работното място не се поддавайте на емоцията, за да не си създадете врагове между ваши колеги и с хората, на които държите. Скорпион. Днес сте склонни да избързате и да се съгласите на участие в рисковани сделки. Ако работите в сферата на частния бизнес, рискът е неоправдан и провалът ви е гарантиран. Стрелец. В този ден се пригответе за грешки на работното място, които ви създават проблеми и в личните отношения. Новите ви идеи ще привлекат след себе си финансови загуби. Ако сте си направили планове как да вложите парите си, могат да ви ги провалят. Козирог. Очаквайте приятна новина, която ще ви зареди с оптимизъм. Завършете всички започнати задачи и ако имате време, поставете началото на новите. Деловите срещи са успешни, ако преодолеете трудностите. Водолей. За да успеете да приключите задачите си и да започнете новите без изоставане, не мислете, че работите само за пари. Възползвайте се от добрите възможности. Имате възможността да стартирате нова доходна задача. Съдбата ви закриля. Риби. Очаквайте трудности и неприятности, които ще ви споходят преди обяд, но ще се справите сами. Бъдете особено внимателни към новите предложения, ако ви ги поднасят завистливите ви колеги. Анализирайте грешките си и не се проявявайте като несговорчиви при провеждането на делови разговори. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.